Познавах някога жена. Силна, горда и наперена. Без страх от пропаст пред стена. В себе си единствено уверена. Луда, тиха, колкото си щеш. Понякога вулгарна и цинична. Засегнеш ли я? Бягай беш. Страна ще ти покаже неприлична. Живота й не беше лек. И винаги сама се справяше. И нямаше до себе си човек. Понеже всеки я предаваше. Познавах някога жена, която рухваше и се изпаряваше и плащаше високата цена. Частица от душата си раздаваше. Отдавна си отида от света, без нищичко за себе си да вземе. Ще кажа днес: мир ти на праха, но душата ти остава в мене. Познавах някога жена, замина си налеп. Жалко. В нощите на пълната луна прегрешам ти душата, майко.